земя, огън, въздух. Моята баба разказваше истории за миналото, когато царял мир и аватарът пазил равновесието между водните племена, земното царство, огненият народ и въздушните номади. Но всичко се променило, когато огненият народ ги нападнал. Само аватарът, повелител на всички елементи, можел да спре жестоките повелители на огъня. Но когато светът се нуждаел най-много от него, той изчезнал. 100 години по-късно, огненият народ е на път да спечели войната. Преди 2 години баща ми и мъжете от племето отплаваха към земното царство за битка срещу огнения народ. И до днес аз и брат ми се грижим за племето. Някои хора смятат, че аватарът не се е преродил във въздушните номади и цикълът е прекъснат.